през ЖП подлеза. Тук е важно да няма лед, защото ако има, ставаш на шейна, е много неприятно. Рампата е изключително добре посолена освен всичко, така че да няма злополуки, което е хубаво. Продължаваме в посока на търговския център, който се намира точно на края на селото. Пътя за ЖП гарата също относително добре изчистен, като единственият проблем е, че е малко тясно и споделен с пешеходци. Хубавото е, че такива в момента няма. Там, където спират частни автомобили, Снегорина не си играл да чисто много. Велоалеята около основния път обаче е направена точно така, както трябва да бъде. Чистването е идеално. Когато минават Снегорините, интересното е, че има един голям, който чисти основния път, и един направен толкова широк, колкото да изчисти тротуарите или велоалеите. Всъщност това е много практично. На места се наблюдава, подобно на ужасната велоалея в младост, но изхвърляне на абсолютно всичкия сняг по велоалеите, там където те са споделени с автомобилите. След малко ще видим за какво става дума. И това е доста неприятно. Този един от сравнително баварът трябваше да натисне гъста яко, но като цяло почистването не е никак лошо. Ще да бъде и по-добре, на този етап обаче няма да се оплакваме. Но интересно нещо в Швейцария е това, че всяка община преценява сама дали да има чистене и това се отразява и на данъците, които човек плаща. Тук виждаме рампата, която не е изчистена и съответно аз продължавам да карам по тротуара, вместо да сляза долу на платното. Отсъствието на пешеходци, това не е никакъв проблем, но ако тук имаше хора с пазарски чанти, ще да е малко тегаво. Последната част вече е платно само за автобуси и велосипеди и тук е лесно.